по последни метри преди марината. Щях да публикувам малко от мястото, на което се спрях до морето, защото беше прекрасно, но на връщане се оказа, че това е частен имот. Излезе куче, излезе една жена, скара ми се. Разбира се, извиних се. Прекрасно разбирам каква е границата между туризма и местното население и че не бива да сме твърде толерантни. Ето я и марината. Иначе рискуваме, ако сме твърде толерантни към туристите, да превърнем мястото в Слънчев бряг или по-мащабно казано в Пхукет на Тайланд. И затова няма да кача видеото. Но вече пристигам, доволна. 6,5 км бягане, останалите километри и половина-2 бързо ходене или ходене. От мен чао!